Здравейте всички, аз съм Димана и добре дошли в моя канал Димана Троус. Днес ще ви покажа как да нарисувате аниме очи в Paint. Ако не знаете какво точно е аниме, отидете долу в описанието, там ще има обяснение и на български, и на английски, така че каквото разбирате, не го четете. Не мисля видеото да ви е харесало и ако за сега ви е интересно, продължавайте да гледате. Поставим една мислена линия, която после ще премахнем и ще видите какво ще стане накрая. Не знам дали ще я махаме, ще видя какво ще стане. Не съм опрога по разлина, но ще видим. Това е един стил аниме очи. Има изключително много аниме очи, стилове аниме очи, но аз се спрях на този, който на мен най-много ми харесва и използвам най-често, когато рисувам нещо. Тук сега ще добавим още една мислена линия, която после ще изтрием. Тази част ще направим розова, защото вижте сега един трик. И останалото ще го направим розово. Така, ето един трик. Ето тук вторият цвят трябва да ви бъде на бяло. А предния, да кажем, аз искам окото да ми е синьо. Отключвам на гумичката, ще направя най-голяма гумичка и да кажем, искам окото да ми бъде синьо. И сега за точния стил ни мелчи, почваме от най-тъмния цвят синьо. И сега с десния бутон на мишката, извинете, втория цвят е с цвета, който искате, е първия. И сега с десния бутон на мишката преминавате. Ето така. Доста е лесно и е много лесно е и е много готин трик. Обаче на мен ми се получава сам, когато си отворя пейнта, а не през друга картинка. Тоест, натискам ей тука и натискам ей това. Paint. Но ако направя на някаква снимка, за да вляза чрез нея в пейнта, не се получава. Сега, нека продължаваме с окото. И така превключваме на различни по-светло и по-светло нюанс на окото, но пак трябва на цвета, който сте избрали, може всякакъв цвят. И лека по лека трябва да правим окото по-светло. И ето така, трябва да правим окото по-светло, но да не се различават много, защото после трябва да изглеждат все едно се преливат. Мъничка грешка и започвах ето така на триъгълниче и по принцип трябва да се ето така облички като дъга, но това не ми пречи. Има различни стилове, така че това е моят стил. Важно е да натискате с десния бутон, защото иначе ако не натискате, ето така се получава. Следващото нещо и то е да направим или мигли, или извивки, аз ще направя и двете.
Извивката е ето така, обаче с черно, така леко. Да, ще ги махна. За сега няма да добавим, няма да...